Здравейте! След обед ще е хладно, но облаците ще продължат да намаляват до слънчево време. Вятърът ще отслабне най-късно в крайните източни райони, където ще е все още умерен до засилен от север-северозапад. През деня температурите ще достигат 8-13 градуса, в столицата около 10. В планините вече има снежна покривка. Ще е студено с разкъсана облачност и отрицателни температури. По върховете ще духа умерен северен вятър. Октомври започва с хладно време не само у нас, но и в цяла Източна Европа. Сутрин температурите тук падат до 2-3 градуса, а в някои места и под нулата. С около 20 градуса по-топло е в Западна Европа, където се усеща влиянието на по-топлите въздушни маси от океана. Облаците от Атлантика се изместват към централните части от континента. В края на тази, в началото на следващата седмица, облачността ще достигне и Балканите. Утре сутринта ще е студено с температури около нулата. На много места в равнините ще се образуват слани, но през деня ще е слънчево и максималните ще достигнат 15-16 градуса. В неделя над Източна България ще остане слънчево, а над Западна облачността ще се увеличава. Температурите ще се повишат слабо. В понеделник ще е облачно. След обед в Западна България слабо ще превалява. Във вторник ще е ветровито. Облаците ще се разкъсат, но в сряда отново ще покрият цялата страна. Още за времето може да научите и в сайта sinoptik.bg. От мен приятен следобед!